Здравейте, приятели, добре дошли в новото видео от DraftSoulQ. Ако искате готини тениски от Sunday Heavy, закупете си ги. Моите дизайни са там, линк в описанието, линк в коментарите. Също така, Desktop BG може да закупите страхотни периферия, страхотни компютри с моя промокод Percy, който ви дава страхотна отстъпка. Е време да започваме DraftSoulQ. Нека съберем 1500-2000 харесвания за поредицата на DraftSoulQ и за тази на фамилията. Скоро очаквайте Draft фамилията. И така, имаме доста интересни схеми. 4-2-3-1, което не е никак зле между другото. Използвайте промокод PERSY в DesktopBG за от 3 до 6% отстъпка. 4-1-2-1-2, защото я харесвам тази схема. Окей, съм с нея. Това е Пауло Дибала, но имаме и Обамеянг. Нуждаш да има Дибала. Тук за първа позиция взимаме Дибала. Така, приятели, както казах, моя последата и в моят инстаграм. Марко Ван Бастен. Много ме кефи, не съм ирони го с него, сега ще го пробваме, сега тук пак спада Агуеро. Кавани, не взема Лаказет. И да, Омато иди, без да замислям изобщо. Както казах, последвайте ме в инстаграм, закупете си тенис, ако желаете, просто ако не ги чекнете, просто 10 обиге може да използвам моя промо, който така нататък. Нека съберем 2000 кредитов, ние пак повтарям. Ще се радвам, ако го направим. Ако сте нови в канал, се абонирайте, разбира се. Сега. Доста добре. Обаче. Фул обаче, Бакайоко взимам тук. Фул обаче. О, да, Алберт. Това ще бъде доста окей отбор, бе. Вау. За първ поглед доста окей отбор за форма. Това момче не изглежда зле. Силван Видмер от Швейцария. Не изглежда никак зле за такава карта. Рафа Варан, брат. Това е Рафа Варан. Взимам го него. Опие. Много добър защитник. И сега още един французин, ако се падне, перфектно. Далберт малко е зле, кеме с трито, ама ще го поправим. Тук имаме Донарума, което е зле. И имаме още един французин, Бенедот Костил, с който ще играме всъщност. Фарман, който не е зле. Няма с кой да го линкнеме, Фарман. Едерсън. И него няма с кой да го линкнеме. Ми това ще е, Фарман ще е, предполагам. Няма шанс да се паднат германски защитници. Но пък има BPL защитници, голям шанс да се паднат. Едерсън ще взема. Почнаха да падат като от небето. Взимам Ауриер или Семедо. Не, взема Ауриер тук. Ауриер е окей защитник. Ето го и Натанио Клайн, ето го и Хосе Мария Хименес. Демарко ще взема тук, де са още един десен бек. Три вече имаме, а сега тук още един десен бек. Мота. Все тая, Милинкови Цавич не изглежда никак зле като играч. Сарабията, взимаме го него. Се надяваме на един по-читав ляв бек, например някаква иконка ляв бек. Добре, добре, това ми хареса тук. Мбапето взимаме за супер съп. Коман Кимих. Не, Кимих няма да стане тук. Кингс или Коман и той няма да стане. Стърлинг. Цяло, който да вземе се тая. Грей мога да вземе. Това е без значение. Ето го, ето го, ето го и Бейл, ето го и Лейтън Бейнс, ето го и Агуеро. Точно той играш и трябва. Да, точно той играш и трябва, хора. Вижте сега какво става. Хоп. Хоп. Перфектно. Просто перфектен. Рули. И е от испанското. Няма да стане с него. В Вивиано. Тук няма кой да вземе всъщност. Айде ще вземе Пайет, че е французин поне. Айде някаква иконка. Де Бройне, брат. Няма какво да стане. И да, приятели, това е състава. Марко Ван Бастен, Серхио Агуеро, Пауло Дибала, Блейс Матюди, Бакайоко. Забрахме името на топич. Иско. Иско с З. Далберт. Матею. Варан, Демаркос и Костил на вратата, който не е никак лош вратар. Да започваме да видим какво ще направим. Атаката ни е бомбастична. Ван Бастен и Агуеро на върха на атаката. Просто атаката, нямам думи за нея. Разбира се. Така, преди да започнем този матч, промените, които ще направим, са на Иско на място. И това ще са промените всъщност. Какви промени други мога да направим? Това ще са промените. Гордо никакви промени, което е хубаво, защото това по-пичи не, няма никак лош отбор. Варан, Бартра, Оскар, Демаркос. Цял не блестен с много много звезди, примерно ние сме с Ван Бастен, Агуеро, Дибала, Матуиди, Бакайоко и така нататък. Но може да се окаже Костелив Орех. О, ужасна игра на Матею. О, ужасна игра е на Варан и това е гол. В петата минута колко елементарно го допуснахме това падение, хора, ще трябва да връщаме сега гол. Ван Бастен! Добър удар! Отново Де Бройне, това е гол, един на един на 7 минута на матча. Айде, айде, бре, задържа топката. Удар на Ван Бастен! Марко Ван Бастен, приятели!
Ето това е класата на Марко Ван Бастен. Уникален футболист, yes. Много ме кефи, направо уникален. Погледайте какъв финишинг просто. За какво говориме? Марко Ван Бастен си е Марко Ван Бастен класа от играта, както винаги. Това е моя грешка, това е тук, че е сериозна моя грешка. Аре, Варан. Ван Бастен! Марко Ван Бастен! Не, това да го коментирам това момче просто. Има ли смисъл да го коментирам? Чупи флаговете, Марко Ван Бастен! Не, той е просто извън тая планета, Марко Ван Бастен. Погледнете какъв гол. Просто погледнете. Меси. Фу направи тук Варан. Е, това беше пълната тъпотия. Е, извинявайте, ама това беше пълната тъпотия. Фу става, брат? Ро. Е, нема как. Нема как да стане просто, Агуеро да изпусне такова положение. Да, преклево много задържах. Преклево много насочих. Много задържах и удари града. Ако имаш още малко време и бях задържал още повече, това нямаше да влезе изобщо. Но все пак, добре насочи. Толкова не вкари са тука. А това нормално ли е, хора? Извинете, ще ми извинявате са. 4 удара, 4 гола към вратата и кой от кой по-глупаво вкаран. Искам да видите този удар с глава на Меси, който Костюн успя да отрази. Има Тюйюб. Мале, мале, това не е истина, брат. Аре бе, Варан. Аре бе, Агуеро, майко! Аре бе, Агуеро! Фу стана бе, брат! Почвам се изнервям, ето както стане. Почвам направо да се изнервям супер много. Дай ми червен картон. Дай ми го, знам, че ми го дадеше. Не мога, брат, просто се изнервих. Колко да решим към тази шима на врата, бе! 3-4 на 5 е, бати нереалния матч. Гличав. Бате, тош, свили ли края? Мале, ако бяхме падали този матч, не знам хора, на вас не ви ли се случва понякога да имате такива матчове, в които абе, счупвате се да играете, разбирате ли, правите удари, атакувате, смачквате го, имаме 30 удара, това за първ път ми се случи тази година. 30 удара към вратата, хора, погледнете картата. И така, приятели, време за следващия опонент, ще ми извинява, че последния матч малко така откачих, но това беше скандално. Ако бяхме загубили този матч, това ще бъде скандална загуба, хора. Това да имате 30 удара към противника като врата. И да вкарате, и да то да ви връща всеки път головете, това прави скандално. Той има добър отбор, но много откуща схема, имайте го на предвид. Това е супер, супер откуща схема е това. Ще страда май. Защита не е зле, но отбора му е 100, това е хубаво. И Гуин не играе на макс. Ще видим сега какво ще стане. Аре, Де Бройне, добре. Аре, Агуеро, тук си ти, момче. Айде бе, то Паулино, как ще аз спре на гол линията, буквално при да влезе, бе, брат. А, майко мила, това не е нормално, това е човек за 90 контрол на топката, бе, хора! Саша, ви ще ви го зум на специално този момент, къде Де Бройне не може да си увъде топката, яри такто ретард, бе! Саме се чува тара Ван Бастен! И това е класата! Това е единствено неповторим Марко Ван Бастен! Просто винаги съм сигурен, че вкарвам с него. Погледнете. Мерси, ще пиша... Мишак. Аре, Агуеро, това е твой шанс за гол и тук вкарваш. Айде, момчета, трети матч, полуфинал. Така се играе, браво. Край на матча, хора, на полуфинал сме. Силен момент, тук изиграхме силен матч. Противника ни атакуваше супер много, но имайте преди, че определено съставът му беше по-атакуващи от двата. Да, имаше повече положение от мен определено. Можеше да ни победи естествено, но ние вкарахме някакви положения и победихме в крайна сметка. Вау! Това е много добър отбор. Мертенс, Найнголан, Давид Силва, Ерера, Петър Шмайхел, хора. Вау! Това ще бъде трудно. Дебе, брато! Защо не тръгвате, бе? Гледайте го този гол, бе! Много невменяема защита, хора. И лагва. Има някакъв сериозен дилей. Погледайте. Аре, бе, пич. Аре, бе, Далберт. Айде, бе, моля ви, бе, хора, бе. Какво става, бе? Видите го това как тича, бе! Направо ми бърка в здравето! Аре,
Oh my god! Майко, то Петър Шмайхел, брат, е нереалистичен. Майко! Това видяхте ли го, Майко, то Шмайхел! Не, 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 не мога му вкараме. Трябва нека си от 2 метра да му биме по земя и тогава ще му вкараме, ама не става отдалече никакъв шанс. Пуск. А, майко, аз какво направих тук? Е, не, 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 не. Та, не ни върви просто този матч. Просто не ни върви. То спасяване реално. Това трябваше да бъде 2 на 1 преди първото полувреме. Ай, сега изведещо подаване. Матеюн няма как да го настигне тоя. Невменяемия Костил не мога фана Йорган. То Костил му вкарат от космоса му вкарат. Костилски. Всеки удар гол, брат. Всеки удар. Шиман гол. Сане, браво. Браво, върнахме си парите. Браво, благодаря ти игра. 15к, браво. Благодаря ти игра, че един път си върнахме парите. Сане, който преди един месец беше 50к. Няма сега да обяснявам половин час дали ние сме ги направили, дали не сме, дали ще спаси 20 положения, дали Костил му бият от космоса и му вкарат гол, дали Меси му вкара с глава от половин метър и Костил се фърля на десния глава, Меси бие в левия с глава, наскача Матио, както и да е. Ако не сте нови в канала, се абонирайте. Ако искате нови тениски от Sunday Habit, моите нови дизайни, посетете ги. Промокод PERSIO10.BG, 36% отстъпка и разбира се, последите в Instagram. Това бях аз. Прегледайте предишното видео, ако ви се гледа ревю на мишката на Тръст. Това бях аз. Чао, чао и до скоро, приятели.